Знаете ли, има едни хора. Те не чакат сирените да завият. Не. Когато стане напечено, когато димът започне да щипе в очите, а кълта стигне до коленете, те вече са там. Просто действат. И ето това всъщност е една история точно за тях. И така, какво наистина се случва, когато някой просто спре да чака? Когато вместо само да гледа новините по телевизията, реши да стане част от тях. Вижте, това не е просто някакъв риторичен въпрос. Това е началото на една истинска промяна. Промяна, която сега ще проследим заедно, стъпка по стъпка. Всяка голяма промяна, нали така, си има своето скромно, почти незабележимо начало. Нашата история започва точно така. С един единствен човек и с едно решение. Решението да не подминеш, а да се намесиш. И така, част първа. Искра в кълта. Тук ще видим как един самотен импулс насред цялото бедствие всъщност дава началото на всичко. Всичко тръгва преди около 2 години. Спомняме си онези кадри, нали? Наводненията в Карловско. За повечето от нас това беше просто поредната новинарска емисия. Нещо ужасно, което гледаш по телевизията. Но за един човек, Митко Николов, това е било призив. И той, без много да му мисли, просто се качва в колата и тръгва. Сам. Без екип, без никакъв план, само с една единствена мисъл в главата. Там има нужда от помощ. И ето тук, в тези думи, се крие цялата философия, която движи тази история. Вижте, не става въпрос за това какво имаш, а какво си готов да дадеш. Не за притежание, а за отдаденост. Точно тази нагласа превръща онзи самотен импулс в нещо много, много по-голямо. Продължаваме нататък. Част втора. От идея до реалност. Защото, нали, един човек може да е искрата, но за да пламне истински огън, трябва организация. И сега идва, може би, най-трудната част от цялата история. Как превръщаш един импулс в реална, работеща система? И тук, разбира се, историята се сблъсква с една, доста позната реалност. Оказва се, че в Плевен, на хартия, съществува доброволно формиране. От години. Но само на хартия. В някой прашен документ, в някое чекмедже. Представете си го, като двигател, без грам гориво. И чак когато Митко и неговите хора решават да налеят от собствената си енергия, тази машина най-накрая запалва. И сега, вместо да направят онова, което мнозина биха направили, да кажат така е в България и да махнат с ръка, те избират нещо съвсем друго. Тази фраза тук описва подхода им перфектно. Щом го няма, ще го създадем. Не чакат, създават. Това е активна позиция. Това е директен удар срещу апатията. Разбира се, пътят не е лесен. Изобщо. Не е послан с рози, с папки. Тонове папки. Започват се едни безкрайни разговори, документи, а най-лошото – онзи познат поглед на недоверие от среща. Това си е чиста битка с бюрокрацията. Онази система, в която добрите намерения просто потъват в класьори, докато навън истинските пожари, те не чакат ничий подпис, нали? И така, стигаме до част трета. Системата, която изградиха. Защото след цялата битка с документите идва време и за резултати. Хайде да видим какво всъщност са успели да направят тези хора, въпреки всичко. Помните ли как започна всичко? С един човек в колата му. Днес те са 20 души, готови във всеки един момент да оставят всичко и да помогнат. И това не е просто цифра. Това е живото доказателство, че една идея е успяла. Идеята, че действието винаги е по-силно от апатията. И какво имат сега? Имат един стар камион, който с много труд са превърнали в истинска пожарна. Имат си оборудване, минават редовни обучения, но най-важното, най-ценният им актив не е техниката. Не, това са хората. Един сплотен екип от хора, на които може да се разчита. Винаги. Продължаваме към част четвърта – ефектът на доминото. Защото тук става наистина интересно. Когато един човек започне да действа, той не променя само конкретната ситуация. Той вдъхновява. И доброто започва да се разпространява като вълна. Истината е много проста, всъщност. Доброто се лепи.
Заразително е. Когато хората видят, че нещо наистина се случва, че не са само празни приказки, тогава се появяват и последователи. А ето и как изглежда това на практика. Сцена от Николаево. Доброволците се борят с кълта, с последиците от бедствието и изведнъж към тях се присъединяват местни ромски деца, с лопати в ръце. И с думите «Бате, дай и ние да помогнем». Просто така. Това е, може би, най-чистата форма на вдъхновение. Без предразсъдъци, без никакви бариери. И кръгът продължава да расте. Едно момиче от Плевен идва случайно с един от доброволците, вижда с очите си какво правят. Вижда смисъла и просто решава да остане. Става част от екипа. И така, камъче по камъче, общността става все по-голяма. И така, стигаме до най-важният въпрос. Защо? Защо го правят? Какво кара тези хора да зарежат удобството си, да оставят всичко и доброволно да влязат в кълта, в дима? Каква е дълбоката им мотивация? Може би някой си представя, че в цялата работа има някаква романтика, някакво приключение, героизъм. Я да видим дали е така. А реалността? Тя е доста по-различна. Романтика няма. Изобщо. Има кал, прах, умора до безкрай. Има тежки маркучи, остра миризма на бензин и много, много тежка физическа работа. Работа, която, просто някой трябва да я свърши. И така, стигаме до истинския двигател. Онова защо. За някой от тях това е някакъв личен дълбок спомен. От пожар, от наводнение, от катастрофа, нещо, което ги е белязало. А за други е нещо, може би по-просто, но също толкова силно. Те просто не понасят бездействието. Имат тази вътрешна нужда да бъдат полезни. И така, последна част. Това е смисълът. Защото след цялата као, след документите, след умората, какво остава накрая? Нека направим една финална равносметка. В крайна сметка, цялата им работа е една тиха битка, почти невидима за повечето от нас. Битка между онази апатия, която постоянно ни нашепва «няма смисъл» и действието, което само по себе си създава смисъл. И със всяка една своя постъпка, ден след ден, те доказват, че смисълът може да победи. И побеждава. Формулата всъщност е толкова проста. Един човек започва, друг го вижда и го следва. И така, стъпка по стъпка, се ражда общност. А когато има истинска общност, тогава дори и най-големият пожар вече не изглежда толкова страшен. И ще завършим с това. Може би не всеки може да хване лопатата, не всеки може да носи маркуча. Това е ясно. Но абсолютно всеки може да направи едно единствено нещо. Да не стои отстрани. Просто да види тези хора и да им каже нещо съвсем просто. Видяхме ви и това, което правите, има смисъл. Защото понякога това е всичко, от което един истински герой има нужда.